Сега е ред да ви поканим в света на гурме културата. Култура не само на хранене, но и култура на умение да живееш с качествени продукти. Заедно с готвач на България за 2008 година Пламен Петров ще посетим още един интересен ресторант във Варна. След прецизна дегустация ще определим качеството на менюто, приготвянето на храната, обстановката и културата на обслужването. Аз, като любител на храната, а Пламен като професионалист в кулинарията и естет в гурме културата, ще дадем своята оценка за цялостното ни гостуване в ресторанта. Очакваме вашите коментари и критики за ресторантите във Варна и обслужването в тях. Може да ни пишете на имейл адрес allinclusive@chernomore.tv. Здравейте. Здравейте. Това са за двама? Да, за двама. Навън на терасата пред малко. О, добре, да. Ами, използваме слънчето. Заповядайте. Благодаря ви. Красиво е, спокойно. Невероятно. Нали? Пак се случихме слънчево време. Получихме, ние сме късметли на времето. Да. Заповядайте. Благодаря. Благодаря. Аз пак първо ще обърна внимание на менюто. Много изчистено да. меню. Знаеш какво ми допада на него, че самия фон на листа е изчистен и не те обърка. Значи, това е много важно за едно меню. Особено за обяд, когато нямаш много време. Лесно намираш това, което търсиш. Да, значи разделени са пак салати на предястия. Има и отделно разядки, има студени предястия, има салати. Много хубаво е разделено. Аз мисля даже днеска да опитаме с тебе някакво общо предястие. Да, нещо по-леко. Да, защото да наблегна на десерта после. Значи, ако искаш, мога да ти предложа. Ти знам, че обичаш много ризото. Тук правят невероятно ризото. Ризото или с манатарки, или с морски дарове. Ами опитай с морски, защото е по-тежко с манатарки. Добре, нека да бъде морски дарове. Тук аз може би ще ми пробвам нещо дивеч или по-червено месо, по-червено. Нека да питаме, нали каза, че може би ще имат и ново меню. Да. Да питаме нещо, някое ново предложение, нещо интересно. Благодаря. Да, причепе се. На здраве. Здраве. Как беше на италиански на здраве? Чин-чин. Чин-чин. Избрахте ли си вече? Да. Ще сме готови. Аз предложих на Дими да си поръчаме това италианското асорти, което За двама. Да, антипастото. Добре, отличен избор. В такъв случай може да си позволим и тези ориенталските разядки. Да, може да направим да Това пробвате с от всички, стахан, ако желаете. Да. За вино ще пием, да? Да? Ви да ни предложите нещо, понеже после аз мисля да си поръчам нещо от рода на дивеч. Имате ли нещо от рода на дивеч? Ами мога да предложа нещо в момента предпремиерно. Да? Имаме штраус, стек от штраус. Бяло. Това ще бъде интересно да го пробвате. Много екзотично звучи. Штраус. А за дамата мога да предложа нещо рибно. Аз съм се избрала, искам ризото с морски дарове. Отлично. Благодаря. А виното какво ще бъде? Ами, Слушай. значи може да си изберете бяло вино, ако желаете. Имаме малки бутилки, мускат, гивюрцтраминер или на чаша розе. Каквото решиш. Вижда се, добре, защото по-интересен вкус има. Те имат и доста, подходящ е, доста дълъг по съвкус. За рибното. Да. Виното много свят ли е или Да, отново свят е, да. Австралия някъде? Чили. Идеално. Ами на здраве. На здраве, Санка. Малко ми е хладничко обаче тук. Искаш ли да ти предложа да влезем вътре? Ами, май ще е по-добре.